какво ден продължава, уважаеми зрители? Конфликтът между Израел и ливанската Хизбула заплашва да потопи Близкия изток в пълномащабна война, предупреди ръководителят на европейската дипломация Жозеп Борел. Близо 500 са убитите в Ливан след вчерашните масови удари от въздуха на израелската авиация. От близо 20 години не е имало толкова много жертви за един ден в конфликта между Израел и Хизбула. Професор Румен Кънчев и Любомир Кючуков, който е дипломат, бивш заместник министър на външните работи, са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Добър ден. Добре заварили. Намираме ли се наистина на прага на пълномащабна война? Господин Кючуков. За съжаление, за пореден път ние живеем с опасенията, че войната в Близки изток може да прерасне в регионална. Да излезе извън територията на Газа, извън територията на Израел и да отиде вече да обхвани и Ливан, а Южна Сирия евентуално, което от тук нататък поставя въпроси и с евентуално участие и на други страни. На първо място винаги се подозира в такива случаи Иран, който подкрепя Хизбула. От друга страна Съединените щати поставят все повече свои сили в готовност. За съжаление, това, което е казал Борел, то е констатация. Но то не сочи път как да се преодолее тези опасения. И това е позицията в рамките на Европейския съюз, а и в НАТО до голяма степен през последните месеци, защото там отделните страни имат коренно различни позиции и най-често в документите се или няма нищо по този въпрос на фона на огромните текстове, които имаме по другата война за Украина, или всичко се свежда до това, въпросът беше обсъден, което на практика означава не се разбраха. Професор Кънчев. За мен е термина пълномащабен конфликт, независимо, че го употребил Борел, така е прекалено силен. Пълномащабна война означава да се сблъскат големи сили на фронта. Там няма толкова военен потенциал. Има една израелска армия, която е високотехнологична, превъзхожда всички останали армии в региона. Хизбула има не повече от 3 дивизии численост, пълноценни дивизии, една част от тях са разрушени. Така че чак толкова голям пълномащабен военен конфликт или война не очаквам. Освен това, САЩ взеха много сериозни мерки, за да така да предварително да моделират бойното поле. Има 3 авионосни групи, които водят радиоразузнаване, които са способни да нанесат много мощен удар, по която и да е цел в региона. И това респектира, да кажем, Иран. Но онова, което се очаква и което има вероятност да бъде, така голяма вероятност да се случи, е сухопътна операция на израелската армия в Южен Ливан, тъй като те смятат, че там се е концентрирала основната мощ на Хизбула и трябва още едно усилие, за да бъдат така окончателно те обезвредени. И както знаете, този случай с пейджерите и с устройствата, радиоустройствата за комуникация, от военна гледна точка, това е чисто военна операция, която подготвя сухопътна операция, тъй като при управлението на войските най-важно е комуникацията, контрол и управлението на силите. Това се извършва чрез радиостанциите и чрез такива устройства. Така че, според мен, може да се очаква сухопътна операция на израелската армия в Южен Ливан с цел да се изтласка 30-40 км на север Хизбула и окончателно да се нанесе удар върху нейното военно-политическо ръководство. Господин Кичуков, говорите за това, че се дават определения квалификации на създалата се така ситуация, но не се посочват мерки, действия, с които това нещо да бъде по някакъв начин едва ли прекратено от страна на Европа като страничен наблюдател, но поне предложението този конфликт да се сложи в някаква рамка и да може да се контролира по някакъв начин. Възможно ли е обаче това на практика? В действителност да има конкретни предложения за мерки? Първо, за съжаление, Европа дори няма позиция. Тя наистина само констатира. Единствената държава, глобална сила, която има ресурса да влияе върху събитията в Близкия изток, това са Съединените щати.
Тук обаче има обстоятелства, които Нетаняху използва много умело. Тук мога ли да попитам дали това не е едно от обстоятелствата, че Хизбула всъщност е определена като терористична организация от абсолютно всички цивилизовани страни? Това също е, му дава основание за подобни действия, но по-важно тук е, че на Нетаняху му трябва не просто външен враг в момента, а дори му трябва война. Защото политическите позиции на Нетаняху в самия Израел са доста разклатени. Той рискува не просто да загуби политически, рискува при урегулиране на всички конфликти, дори да влезе в затвора. Когато говоря за обстоятелства, имам предвид, че той се възползва от предстоящите избори в Съединените щати. Не толкова като евентуален резултат, колкото като кампания. Защото в рамките на кампанията президентът Байдън в момента от 2 месеца насам, той по-скоро не управлява Съединените щати. Това се скача, че има и вътрешна политика в действията на Нетаняху. Безспорно. Безспорно има и вътрешна политика. Виждаме, че има ежедневни демонстрации срещу него за заложниците. От друга страна, той се опитва да консолидира крайното крило в Израел. Но връщайки се на Съединените щати, това, което Байдън в момента прави, той не управлява. Съединените щати, неговата задача е по-скоро да не попречи на Камала Харис да спечели изборите. Тоест, той не предприема резки действия, особено по отношение на Израел. Ние не го и чуваме последните седмици. Точно така. И това е видимата страна на нещата, защото там има много силно еврейско лоби, както знаем в Съединените щати. Между другото, самата Камала Харис беше принудена да модифицира позицията си и да направи не толкова пропалестинска. Така че Съединените щати в момента нито могат като член, нито искат да прекратят, да предотвратят подобно развитие. Те по-скоро се опитват да го модерират по някакъв начин, както стана дума тук. Професор Кънчев, в експертизата ви в сферата на сигурността имаме, искам да ви попитам по отношение на действията от тук нататък и всъщност да подредим картата с участниците в този конфликт. Защото в някакъв момент наистина те стават доста и е хубаво да ги наместим за нашите зрители, за да си избистим картината. Разкажете ни за какво става въпрос. Иран, между другото, е една от държавите, която знаем през информацията, която стича, че снабдява с оръжия. Къде е Иран? Ливан с Хизбула? Израел от друга страна? И да бях ви поръчал такъв въпрос, сигурно нямаше да го зададете, защото това е много точен въпрос. И ако си спомнете, бях тук в това студио 2 дена след началото на конфликта в Близкия изток. И ви казах, че ще започва геополитическо преструктуриране или трансформиране на Близкия изток. И сега веднага ще ви кажа нещо много важно за Иран. На 17 септември в Иран за четвърти път тази година беше Шойго. Той проведе разговори с ръководството на Иран и в тези разговори има 2 ключови елемента. Първо, да се увеличи производството на безпилотните ударни самолети, които Иран предоставя на Русия. И второ, да започне производство и да се увеличи до определена степен, това е секретна цифрата каква, производството на ракети с малък обсег на действие до 120 км. Но това, което е по-важното от тези две неща, е, че в замяна иранското ръководство е поискало ускоряване, помощ за ускоряване на ядрената програма на Иран. Иран е пред завършен процес на пълноценна ядрена програма. Те имат достатъчно плутони, за да създадат ядрено оръжие. И проблемът вече е политически. Т.е. дали Русия ще застане зад нова ядрена държава в Близкият изток. И тук сега се връщам точно към вашия въпрос. Тайминга на Израел и на Иран е различен. Иран се стреми да забави времето, да спечели време, за да може да има ядрена програма, да създаде ядрена програма. Тъй като това стратегическо споразумение, договора за стратегическо партньорство, което те подготвят да подпишат с Русия, е нацелено точно към тази точка. Русия да стане гарант за иранската ядрена програма. А от друга страна Нетаняху бърза да изпревари ядрената програма. Защото появата на ядрено оръжие в Иран сменя правилата на играта.
става дума вече за съвършено други неща. Още при 15 години създателят на неокласически реализъм, един голям учен, той почина, Кенет Уолс, каза, че големият проблем на Близкият изток е неговата стратегическа небалансираност. Как можем да балансираме? Защо е тази стратегическа небалансираност? Затова, защото в зоната има само една ядрена сила, това е Израел, и тя е небалансирана. Това създава дисбаланс и опит на другите сили да балансират ядреното оръжие на Израел. Така че ние трябва да очакваме появата на ядрено оръжие в Иран. Те имат за това носителите, имат всички необходими компоненти, имат и достатъчно количество оръжеен плутоний, за да направят ядрена бойна глава. Вероятно, те имат ядрена бойна глава. И въпросът е чисто политически. Тоест, ние имаме едно много сложно преструктуриране на Близкият изток и това са основните играчи. САЩ чрез Израел, нали, които искат да забавят иранската ядрена програма или изобщо да не съществува, и Русия, която чрез Иран се опитва да контролира, а Иран чрез своите проксите, нали, хутите, Хизбула и Хамас, да контролират Близкият изток. Това е според мен геополитическият и дори стратегически пъзел. Аз бих добавил само нещо по повод Иран. Това, което се случва в момента, на практика до голяма степен отнема възможността на Европа за диалог с Иран. Нещо, което се смяташе за възможно след победата на умерения президент Пезешкян в Иран, който при тези обстоятелства очевидно ще бъде тласнат също да заеме една по-радикална позиция. Да. Понеже професор Кънчев каза, че за него това не е пълномащабна война все още, възможно ли обаче да прерасне наистина в такава? С оглед и на информацията, която споделих преди началото на разговора ни, от близо 20 години не е имало толкова много жертви за един ден в конфликта между Израел и Хизбула. Плюс това, което добавихте вие по отношение на страните в конфликта. Защото ескалацията в Близкия изток визирахме преди няколко месеца единствено в район на ивицата Газа. В момента го виждаме на друго място. Аз бих говорил за регионален конфликт, не за пълномащабен, а за регионален конфликт. Не случайно употребих този термин и в самото начало. До голяма степен той вече е регионален, дотолкова доколкото в него са ангажирани и хутите, дотолкова доколкото той излезе от Газа и отиде в западния бряг, дотолкова доколкото в момента се премества на север в Израел, срещу Ливан, а евентуално срещу Южна Сирия. Тоест тук въпросът е тези горещи точки, кои държави и кои сили ще включат евентуално допълнително във военните действия, и основно опираме отново до Иран. Да, така е. Каква е целта на Израел в случая? Освен тайминга, за който говорите, професор Кънчев, по отношение на подготовката им за ядрено оръжие? Целта на Израел е да бъде лидер. Да запази своите позиции. Израелската армия е много високотехнологична армия. Нито една армия в региона не може да се съпостави с тях. Така че да запази, и затова ги подкрепят и американците, разбира се, плюс лобито еврейското, за което колегата каза, във Вашингтон на всички нива. Но сега, как да ви обясняваме толкова временно, за да реализира тази задача Израел, той трябва да унищожи прокситата на Иран. Стратегията, която следва Израел, е точно така. Унищожаваме Хизбула, унищожаваме Хамас, справяме се с хутите и тогава Иран остава без машите, без инструментите, с които работи в Близкият изток. Така че тези операции, които аз не наричам широкомащабен конфликт, прекалено високопарна е тази приказка, нали, тази оценка, според мене, тя е регионален конфликт, по-скоро тя е още по-точна, ако трябва да го определим. Това е един така наречен protracted conflicts, т.е. дългосрочни конфликти, които могат да се водят и 100 години, и те, между другото, в Близки изток, 50-60 години, има подобни напрежения. Т.е. ние имаме една стратегическа цел на Израел да предвари създаването на пълноценна ядрена програма на Иран и заедно с помощта на САЩ изобщо да предотврати, тъй като формулата на Барак Обама 5+1 за разоръжаването на Иран очевидно не работи и Иран е просто на прага на ядрена програма. Само искам да ви кажа, защото колегата
Юрчиев много добре каза за Европейския съюз. Кючуков, извинявам се, много добре каза за Европейския съюз. Европейския съюз е силно заинтересован в цялата тази игра. Защото Иран притежава ракети с среден и upper intermediate и надсреден обсик на действия, с които ракети, ако имат ядрена бойна глава, той може да удари всички европейски столици от мястото, което се намира Иран. Всички. Това са ракети до 3-4 хиляди километра обсек. Защо да не е заинтересован Европейския съюз от тази битка да води, да се спре създаването на втора ядрена сила в Близкия изток? Тоест, борбата там и тайминга на западните сили, на нашите съюзници, е да се предотврати отново и отново, защото не беше решен този проблем, създаването на втора ядрена държава в Близкия изток. Искам да ви кажа само, че Последно изречение, за да върна думата на господин Кичуков. Да. Добре, отказвам се. Не се отказвайте, кажете просто. Значи, Майк Помпео беше създал един страхотен екип от специалисти, пенсионери от разузнаването, дипломацията и така нататък. И той предложи на Байден на третата година от негото президентство да се несе удар по Иран, за да може да се приключи с всички амбиции за ядрена програма на Иран. Естествено, Тръмп не можа да се съгласи да стане това, но имаше дислокация на три самолетоносача и тогава, за да започне такава операция. Тя не се състоя, никой не знае дали няма да се състои в бъдеще. Господин Кичуков. Това, което аз бих казал, е, че очевидно Израел печели военно, Израел губи политически. И заедно с Израел политически губим и ние, които като цяло или го подкрепяме, или си затваряме най-малко едното око пред хуманитарната криза, която се наблюдава в Близкия изток. Има ли подготовка за сухопътна операция, такава частична инвазия? И ако да, я виждате вече като предпоставки и действия от страна на Израел, това ще въведе ли Съединените американски щати в по-видим конфликт в това напрежение, в тази ескалация? Очевидно всички говорят за подготовка за сухопътна операция, включително военните специалисти. Очевидно Съединените щати не желаят да бъдат въвлечени по-активно вътре. За сега Съединените щати се справят успешно с задържането на Иран, но не и с контролирането на Нетаньяху. Финални думи от вас, господин Кънчев, по този въпрос. Предстоят тежки дни в Близкия изток. Ще бъде проведена, според мен, сухопътна операция. Тя е планирана и е извършена подготовката. Това, което се случи на 17-18 с пейджерите и така нататък, те унищожиха комуникацията на висшето и средно командно ниво на Хизбола. Така че операция ще има. Въпросът е, че тук съм съгласен с колегата, че има и друга страна в този конфликт. И това са палестинците. И Близкия изток не е еднозначно на страната на Израел и САЩ. Нито едно, вероятно, за това Европейския съюз се опитва да бъде малко по-дистанциран. Защото една по-голяма, около 60-70% от държавите в Близкия изток, така някакси са на страната, заедно с ООН, на страната на Палестина. 42 000 вече жертви има убити. За какво са убити тези хора? И така нататък. Тоест, ние трябва да държим сметка при оценката на този конфликт и на плюсовете и минусите от него и за тази страна. И за това Америка смята, че трябва да се реши дипломатически конфликта, но за съжаление вече е много късно, няма време. Не е възможно да се реши, според мен, на този етап дипломатически, а би било най-добре да се реши дипломатически, защото това ще спечели преди всичко западната демокрация, която ще да покаже, че може без войни да решава сложни конфликти. Има ли какво да добавите в едно изречение? За съжаление, ние като че ли се стараем да се подготвим за войната, която предстои там, а не да я предотвратим. Благодаря ви много, господа, за този разговор. За мен беше удоволствие. Професор Румен Кънчев и Любомир Кичуков в студиото на Твоя ден. След малко, уважаеми зрители, се приземяваме тук у нас, защото ще си говорим за подготовката за вота, готовността за провеждане на изборите и възможните предизвикателства.